Състава на Локомотив София е подреден в система на игра 4-2-3-1 с Александър Любенов на вратата, Ламбез, Димов, Мамаду Диара и Бруно Франко в тази сериозно интернационална отбрана, включваща футболисти от почти всички краища на света. Красимир Станоев и Доналдо са в полузащитата, по крилата с Елсо Рапосо и червения юноша Илиян Ненов. Симеон Славчев зад гърба на централния нападател Анте Аралица. Някои проблеми, които лекуваха ключови футболисти за локомотивци, вече са в миналото, най-вече визирайки присъствието на Анте Аралица в тима. Ето ги отново и съдиите. Добавяме, че четвърти арбитър на двубоя ще бъде Васил Минев, който по-рано в този кръг пък беше и главен арбитър на една от срещите от 12-ти кръг на ФБ Лига, който се играе преди 9-тия. Малко влизаме към клишето, което казва, че последните ще станат първи, що се отнася до подредбата на завъртанията в първенството. Станимир Тренчев е в Варбуса, а асистент Вар пък ще бъде Петър Митрев. Състава на червените. Какво предпочита днес Александър Томаш? Капитана Густава на Босато изглежда най-сигурната фигура в момента в тима на армейците. Тибо Вион, Брайан Корба, Лумбарта Делова и ново допълнение Мика Пинто ще бъдат четворката в защита. В полузащитата с Джеймс Ето, който също днес прави дебют, и Марселино Карясо, Джейсън Лукил и Матия Светон на двата фланга, а Джонатан Линцет е зад гърба на Годуин Куалипу. Още една промяна от това, което виждаме като изписане при армейците, е капитанската лента, която в дебюта си Александър Томаш е даде на Иван Торицов, но днес на Иван Торицов му отнета титулярната позиция и по този начин избора изглежда сякаш дори и лесен. Лентата да отиде на ръката на Густаво Босато, който беше много твърдо подкрепян и дори приветстван от червената гидка при излизането си за загрявка. Казваме всичко това и за да оформим твърдението, което се превърна в факт. Сектора за гости беше пълен над 30 минути преди началото на двубоя. А той стартира Локомотив София срещу ЦСКА за край на 12-ти кръг в ФБ Лига. Насладете се на двубоя, който започва странен шанс за Джонатан Линцет, но норвежеца все още не подава. Сега вече центрирането е факт и първия го удар за армейците след 11 секунди футбол в Северна София. Това е началото, което червената гидка иска да види. Това е началото, което сектор Г иска да види при завръщането си, било то и далеч от Българска армия или пък националния стадион Васил Левски. Джейсън Лукил ще подава с левия крак, едно от новите имена по червените това лято. Добро изглежда подаването, само че отива на главата на бившия червен футболист Красимир Станоев. Стадион срещу Ботев Пловдив, Куалипу, само че на другата врата от Цели града, която можеше да направи дебюта на Александър Томаш съвсем различен. Добро подаване от Тибо Вион, още един корнер за червените, не с облечени в бяло. Анте Аралица изчисти, той пък с Локомотив Пловдив спечели купата на страната точно срещу ЦСКА. Още едно опасно подаване, удар на Джонатан Линцет, 1-0. Първи гол за Александър Томаш, начало на червените. Той идва от Джонатан Линцет. Великолепно попадение от норвежеца, което праща в екстаз, грубо казано, 1500 армейски привърженици в гостуващия сектор. Изключително прецизен удар от Джонатан Линцет. Топка, която мнозина предположиха, че ще отиде на главата на Лумбарта Делова. Късо изпълнение и тук Иван Колев може да има забележки към своя тим, защото абсолютно никой не проследи опцията за късо подаване към Джейсън Лукил. Едно от новите попълнения доставя прекрасно подаване до един от капитаните на червените, а резултата е открит 1-0. Абсолютно безпомощен Александър Любенов при толкова свободен Джонатан Линцет отправи удар, който влезе и с гредата. Лукил с левия крак, спасяване на Любенов, шанс за добавка, 2-0 за червените. Матия Светон е голмайстора. А Александър Томаш сякаш имаше нужда от 2 седмици, за да преобрази своя тим. Никога, абсолютно никога не трябва да се бърза с изводите, но този ЦСКА изобщо не беше такъв преди паузата. Било той за 17 минути, било той срещу Локомотив София, а не срещу някой от топ 3, да кажем, в ФБ Лига. Но кога Джейсън Лукил правеше тези пробиви, кога успяваше да стреля толкова често, кога Джонатан Линцет беше толкова напорист,
И кога Матиас Файтон показа желанието, което демонстрира в тази ситуация? Ако отговора не е никога, то той със сигурност е рядко. 2-0. Разбира се, съществува въпросителната за има ли все още какво да предостави от резервната скамейка. Иван Колев, сигурно се отговора е да, защото там е Валентин Николов. Николов, който беше под въпрос за днешния двубой, но и той и Анте Ралица са в групата, като Ралица дори започва. Колипо! 3-0! Брилянтно попадение на Годвин Колипо. След като се разписа срещу Арде с глава, сега с крак от сериозна дистанция прави резултата 3-0 в 59-та минута. Супер гол от Годвин Колипо. И човек, който се подготви да влезе най-вероятно на негово място, трябва да види как конкурента му вкарва прекрасен гол точно пред червените привърженици. Време е за уроци, казаха те. Част от тези уроци със сигурност изглеждат научени. Няма как да са всички, но основите сякаш ги има. Рикошет при тази топка отскочила, затрудни толкова Ламбес, че той прати топката в Коелипо. И Александър Любенов докосна топката, но нейната сила беше прекалена, за да може Любенов и да я избие. Ясно е, че нямаше кой да срещне Годвин Коелипо, но начинът, по който топката отиде от Ламбез в Коелипо, изненада останалите. А от един от последните кадри изглеждаше, че Любенов може да извади този изстрел, но това не се случи. Казваме можеше, някой ще каже трябваше.